получават и изненади. Всичко обаче за Канарче се развива перфектно. Баруан центрира към Ману, който бележи втория си гол днес. Алекс Сантана. Шекил Пинас. Центриране и 1-0 за Лудогорец. То вече насочва действията наляво през Яспер Ван Хертън. Брахими. Стопка в краката. Един от малкото случаи, в които Брахими може да пробва нещо, а в случая подава към Елвис Ману, който има чиста ситуация. 2-0. В 18-та минута спрямо Жан-Пьер де Силва. След това с достатъчно технично отиграване Рой Херман премина покрай Брайан Пере, пусна топката към Елвис Ману, който намира Антуан Баруан. Добра възможност за Баруан да демонстрира. Радар Бей. Хубава акция за Ботев, шанс за жълточерните. И това ще бъде дуспа в полза. Това беше маркирана засада. Ману. Антуан Баруан, това изглежда добра възможност за Ботев. Ману, шанс за Канарчета, още една града. Николай Минков пропуска. С Пунчец и Супраен в отбрана, докато Виктор Генев ще действа в ляво. По защитата на Ботев Пловдив. Нарушение тук, за което сигнали. Водещите му цели. И под ръководството на Септември, и под това на Арда. Удивителен гол за Ботев Пловдив. Мина един. Опита да бъде малко по-агресивен, малко по-бърз при изиграването на ситуацията. Рабей, това веднага дава резултат. Техника на Елвис Ману в наказателното поле. Още едно великолепно спасяване на Иван. Ману измъкна се от Греъм Кери, изправи се и с натиска на Георги Йомов. Шекил Пинас. Подаването е в предни позиции за Елвис Ману. Той добре изповеде топката вече в наказателното поле. Спасяване на Янко Георгиев. Шут на Десподов. Сисиньо. Комбинира се с Елвис Ману. Отново шанс за Сисиньо. Удар топката. Минава в страни от вратата. В ефира на Диема Спорт 3 ще може да наблюдавате гостуването на Лудогорец на Георгиос Караискакис в гръцката столица Атина, където тимът ще се изправи с може би най-добрия футболист или хайде един от най-добрите в българския шампионат. Доминик Янков. Топка на фланга. Затворено. Обаче Сисиньо без възможност да центрира. Връща по-назад към Стефан Баджи. Елвис Ману. Още веднъж страхотна игра с цяло на Елвис Ману. Какво обаче да кажем? Още веднъж. Майсторите в настоящия двубой. Към тях може да добавим и Кирил Десподов, ако Десподов оцели далечния ъгъл, не го направи топката. Участвали за своите тимове, са отправили средно по 4 изстрела на двубой. Грешка сега в разиграването на Арда. Елвис Ману вече в наказателното поле. Елвис Ману забави се тук с... Мартен си изпревари и Анисеп и Коко. Тоест Елвис Ману, простете. Ману обаче сега постави под напрежение Антони Георгиев и отне Мавис Чибота. Възможност за Лудогорец. Ще бъде ли 1-0 това? Ману решава да игра индивидуално, успя да преодолее тук Сенкаджи, продължава да бъде Елвис Ману. Париран бе неговия стрел. Чуть-чуть выше подними этот мяч и... Сильнее, да, или сильнее, или выше по траектории. Сейчас здесь... А вот здесь опасно, в середину, и Ману забивает. Это катастрофа.